В момента се намира в трактор Quadtrac 535 и трябва да го ставим там нагоре, в една посока. На къде ще ходим? Обратно долу при комбайните. Окей. Така, тук имам джойстик и всичко ми показват индикаторите. Сега настъпвам съединителя долу и е тая ръчка. Хоп, вече съм на първа скорост. Подавам му газ от джойстика, качвам оборотите, пускам съединителя леко и тръгвам. Превключвам тук. Сега ще сгазиме окопа. Айде малко да му свирне турбото на този змей. В момента съм тръгнал, че има забуксувала комбайна и се налага да изтеглим ето тук отзад. Возим едно въже, теглим и съм тръгнал на помощ на момчетата. Бъцкан джойстико и врави, това няма опиране. 602 конски силия. Тук влизам в калта, обаче няма претенции къде ще мине тази машина. Минавам навсекъде. Возим се с него и така. Айде, чао!